Няма да видя гарнитура. Не трябва да стане, щом сегменти се прави. Гарнитурата се оцели. Има проблеми с зъбните колелета. Наскоро сме на шибулурата. Значи, ама ние сега пък ги сборихме, но не мога да показвам какво е едното и какво е друго. Как да не можеш да показваш? Ама да. Точно можеш да покажеш всичко. Ето му тия колела, дето трябваше да ги прати, емо дето ги прати. Да. И емо на колело трябва да му покажеш, дето въобще не го е прати. Да. Значи. Това е пратим от колело. Много знам, от това му ги отгърваме. Люка, обяснявай, бе. Чакай, не съм разопакова, той е даска от как е. Обяснявай на Типо сам. Ти пуснал ли си го, е? Явре. А? Кое бе? Пуснал ли си го? Кое да не съм пуснал бе? Да записва. Какво да го правя? Обяснявай на Типо сам, кое е работа. Така, това е което ни трябва на нас. Зъбното колело. А при нас идва това нещо. Виж сега разликата. Един път в големината се вижда, нали? Добре ли? Добре. Един път тук има разлика, в зъбите имат разлика. Това не е нашия модел колело. Другия момент е тук, което включва скоростта е тази втулка. И тук има разлика. Това е нашата, а това е пратина. Тя е съвсем друг модел. От две части, а нашата е от една. Виж колко разлика. Едната с друга. Това са разликите. Си лицето ми снимаш. Има и долу колелетата. Точно. Ето така добре. Значи, и още едно е такова колело ще ни трябва, което не е пратено изобщо. Е това нещо. Значи, ние ще ги пратим тези неща и се видят кое ни трябва на нас. Това са нашите, а това не е пратено. Което има разлика и не става. И може би разликата идва. Тук на етикета пише Шибаура Т155. Снимай. Нашата има едно F отзад. Може оттам да идва. Ако искаш да снимаш Шибаурата. Къде е тази шибаура? Там е забито. Дай да снимаш. Но той е малко ли бил, толкова много няма да снима. Малко ли? Аз си мисля само качество. Виж, тук има едно F, а там където са пратени частици го няма F. Т155 без F. И може би оттам идва разликата. И ако искаш снимал от тук... Там няма да се види нищо. Вижда се, бе.
Мога да го върат камерата. Така легнала някакси. Да снимаш и етикета да види там, да се види точно какво ни трябва, за кой модел. Тук снимай. Табелката. Хубаво да се виждат и номерата даже. Това е номера на шибаурата. По него, ако нещо може да се ориентират. Много снимам снимка сега. Да, снимай.